И така, госпожа Надежда Нейски е тук при мен, бивш министър на външните работи. Драго ми е да ви видя. Добре дошли в студиото. Благодаря ви. Рядко се виждаме, но винаги когато се видим, имаме достатъчно теми, които да обсъждаме. Ключови и то в момента и за България. Ще си говорим за Шенген. Преди обаче да стигнем до Шенген, една тема, която ние ще има през 23-та година много интензивно, тъй като очакваме до финала на годината. Някои казват прогноза, да, ще влезем в Шенген, други казват не. Но те първо предстоят тези разговори. Чухме и в годишната реч на Урсула фон дер Лайен. България и Румъния, те са в Шенген, те трябва да влязат, крайно време е вече. Доколко обаче е ефектът от това говорене на ключови европейски лидери, това те първо ще обсъдим с вас. Първо обаче на бързо историческа среща, Европейския съюз свиква всички външни министри в Киев. От вчера с господин Милен Киремечиев коментираме темата. Той обяви в нашия ефир, че безспорно това е символично, историческо е и има за цел едно консолидиране в някакъв смисъл отново на страните членки на Европейския съюз и на заявяването на ясната позиция. Ние сме с Украйна и имаме солидарност към тая държава и помагаме с всичко, което можем. Какво мислите вие? Да, определено срещата е символна. Няма две мнения по въпроса. Знаете, че една от основните цели на Русия, още от самото начало на войната, която тя води срещу Украйна, е да раздели общественото мнение и политическия елит в Европа. Всъщност тя залагаше на тази хипотеза в самото начало, но бих казала дори за редица наблюдатели, консолидацията на Европа беше, може би в някакво отношение, дори неочаквано бърза и силна. Знаете, че много европейски държави промениха на 180 градуса икономическата си политика, скъсаха рязко с обвързаността с Русия по отношение на доставките на енергийни източници. Нека да вземем една Германия, където дори и складове имаше, които бяха руска собственост за енергийни продукти. Така че се видя, че Европа в ключови моменти остава вярна на своите ценности, на смисъла, заради който беше създадена Обединена Европа, и именно това послание занесеха европейските страни в Киев, че Киев и Украйна са потенциална, те са Европа и са знака, че те възприемат Украйна като бъдещ член на Европейския съюз. Според мен е емоционално и психологически това има огромно значение за мотивацията на украинците да продължат да стоят. Борел го каза в анонса на тази среща, че всъщност се отиват там с всички външни министри на Европейския съюз в една държава кандидат за член на Европейския съюз. Точно така. Мисля, че беше силно послание. То само по себе си не може някой би казал, практически не означава кой знае какво. Но в психологически план дава много силен знак и навътре към украинското общество, и към Русия, която продължава да смята, че може да възпрепятства европейското членство на Украйна. Вие знаете, че на практика на времето Янукович, когато започна втората оранжева революция, беше по повод именно на споразумението за асоцииране и опитите на Янукович да отклони Украйна от европейския път и да я запази в орбитата на Русия. Хващам се за вашите думи. Може ли вместо символ на среща да го наречем като дипломатическо комуникиране и с двете страни? От едната страна към Украйна, вие сте кандидат за член и ще бъдете член на европейското семейство. От другата страна обаче един разговор задочен с Русия. Е да, разбира се. Според мен във всички случаи посланието е двупосочно. Първо, украинското общество се нуждае от силни знаци на подкрепа от страна на европейската общност. Знаци за това, че са възприемани като европейци, като бъдещи членове на Европейския съюз, че е въпрос на време, а не на желание те да бъдат членки на Европейския съюз. От друга страна, това е силен знак към Русия и към нейните апетити, към Източна Европа, защото не бива да забравяме, че Украйна е само първата спирка от руските интереси по отношение на Източна Европа. Писмото, което на времето Путин изпрати, едното до Америка, другото до НАТО, много ясно се говореше за
желанието на Русия за ново за нов световен ред и ново разпределение на зони на влияние. Отново се говори за зони на влияние и Русия и Путин привижда в Източна Европа връщането на тяхното влияние. Мога да така отварям една скоба да кажа, че те по същество никога не са се изтеглили до край. Но тази невидима дълбока държава има желание да се превърне отново в пълноценно влияние по силата на някакви договорености, за които и Съединените щати и за Европа категорично казаха, че няма да се случи. За да затворим тази тема и да минем към дългогодишния ни вече наш път тук на България към Шенгенското пространство, къде са Съединените американски щати в момента? Усещате ли известно колебание, ако съдим по новините, информациите, които идват оттам, по отношение на парите, които се заделят за въоръжаване на Украина? Имаме такава нова информация, че не са предвидени такива с новия подписан договор. Краткосрочния бюджет имате предвид. Вижте, като във всяко едно демократично общество, в Съединените щати също се водят дебати, демократични дебати и в рамките на управляващата партия и между управляващи и опозиция. Не случайно е желанието на Байден да включи помощта за Украина да я превърне в законодателен акт. По този начин да гарантира, че независимо от изхода на предстоящите президентски избори, помощта на Съединените щати към Украина във войната и с Русия ще остане един дългосрочен ангажимент. Но дебати се водят, разбира се, защото става дума за оръжейната промишленост на Съединените щати, за обезпечаването на американската армия, за балансите в това. Така че ние не бива да виждаме в това някаква драма. Аз смятам, че ангажимента на Съединените щати за подкрепа на Украина в битката и за отстояване на нейния неутралитет и независимост е не само проява на солидарност, но и много осъзнат геополитически интерес за това да бъдат защитени демократичните завоевания след падането на Берлинската стена и развитието на демокрацията в Източна Европа, защото аз не случайно казах, че със сигурност Украина е само стъпка. Ако Украина загуби войната от Русия, Русия ще продължи напред. Можем само да гадаем към къде ще се насочи, но ако приемем, че в момента с новите страни членки в скандинавския свят, заедно с Балтика, този фронт е изключително силен, аз виждам в южния фланг на НАТО все още твърде уязвим. Говоря и за Черно море, говоря и за Западните Балкани. Ние виждаме какво се случи в Косово. Провокациите на Русия по отношение на Балканите и ще продължат очевидно. Така че ролята на България, понеже минаваме от общата политика към националната политика, ролята на България на убеден и ефективен член на НАТО в южния фланг ще бъде изключително важна през следващите месеци и години. Сещате ме за една друга тема по отношение на това ако Русия спечели тази война. Можем само да гадаем на къде ще продължи и ще се насочи. А със сигурност сте проследили казуса с Руската църква. Моля ви за един кратък коментар, защото сега тръгнах да търся информация, че на практика статутът на Руската църква ще бъде гледан сега те първа от Светия Синод, на заседание на Светия Синод. Ключовете са в госпожа Митрофанова, руския посланник. Отразявахме и колегата Иляна Шишкова, снима и нотариус, при когото преди години е издаден един нотариален акт, в който се твърди, че всъщност Русия е собственик на сградата. Същевременно обаче друго се казва тук според нашето законодателство и според канона, че няма как това да е тази сграда, руската църква да е собственост на Русия. Какво се случва и за какво говорим тук? Според мен не случайно е така. Първо започваме с това, че руски свещеници през годините са извършвали, така да го нарече, аз не мога да използвам църковен език, но дейности... Трудно ми е да ви помогна и аз, защото и аз не съм запозната, но да. Които не съответстват на
на тяхната, на техния църковна роля в България. Казано на дипломатичен език. Но на недипломатичен език са били представители и шпиони на руската държава. Така че акта на изгонването на хора, които не работят в посока на българските национални интереси, е легитимен от гледна точка на българския национален интерес. Гречовате аргументите. Защо не ги съдят тук, а ги гонят на някои политически формации? Първо искам да кажа, че... Кандидат кметове също, между другото. В България всеки се произнася по всякакви въпроси, но темите с националната сигурност са изключително деликатни и според мен те трябва да бъдат оставени в правомощието на онези, които са призвани и са отредени да защитават националната сигурност на България. Като казвам това, минавам към втория ви въпрос, защо ключовете са в госпожа Митрофанова. И тук само да добавя нещо, за да съм коректна с оглед на информацията. Патриархът назначи духовници български, които да продължат да правят, как се казва? Служение в църквата. Служение, да. Благодаря ви. Но трябваше да получат ключовете. Тези ключове, аз до последно знам, че не са получени. Ако греша, се извинявам. Което още веднъж показва, че за руската страна духовните дела и в случая институцията на църквата винаги е била инструмент за упражняване на власт. Самия факт, ако църквата е църква, няма как ключовете да бъдат в госпожа Митрофанова, т.е. в руския посланник. Което показва, че руската държава през църквата провежда политика. И когато тази политика, провеждана от руската държава, е изобличена от властите в България, тогава руската държава на практика прибира ключовете на църквата, което едно е собствеността. Тук не мога да вляза, има юристи, които ще го изчистят. Казуса, да. Но тази църква е в биосцета на Българската православна църква. Според канона не може да има паралелни форми на територията на България. Което показва още веднъж, и с това ще приключа по темата, което показва още веднъж, че дори църквата, дори духовния живот, това, което беше винаги по времето на комунизма, вие вижте, че синода в Русия са само офицери от КГБ. Включително и председателя на синода, на руския синод, е също офицер от КГБ. Църквата в Русия винаги се опитвала, и не само се опитвала, и провеждала политиката на официалната власт, в случая на Путин. Същата тази руска православна църква подкрепя войната на Русия, всъщност срещу Украина, което е, бих казала, абсурд за една църква да подкрепя войната, но това е факт. Ще видим какво ще каже Светия Синод след заседанието по повод статута на Руската църква. Следим го, уважаеми зрители. Шенген, стигаме до този въпрос. Достатъчно изправена ли ни е позицията след толкова години? Пореден отказ и сега до края на годината просто валят прогнози и ние също като журналисти питаме за прогнозите. Ще ни допуснат ли? Няма ли да ни допуснат? Имаме равносметка от последните месеци. Годишната реч на Урсула фон дер Лайен, в която България бе поименно спомената заедно с Румъния, че е крайно време да бъде присъединена като държава в Шенген, че сме си свършили домашното, иначе казано. Същевременно имаме и една наша съседка Румъния, с която двете се опитваме да влезем в Шенген. Те са решили много по-сериозен подход. Ще съдят Австрия пред най-висшия съд в Европейския съюз. Това би ли имало някакъв ефект от дипломатическа гледна точка? Би ли следвало България да се присъедини към един такъв подход? Аз смятам, че България трябва да бъде в много тясна връзка с Румъния и да синхронизира действията си с румънската страна. Смятам, че това, което вие споменахте за Урсула фон дер Лайен, тук ще добавя, че и Европейския парламент излезе с позиция в подкрепа на България и на... Това беше тук преди няколко дни, всъщност много скоро. Да, на България и на Румъния. Но вижте, нито Урсула фон дер Лайен, нито Европейския парламент е в състояние да промени позицията на Австрия и на Нидерландия. Тоест, ние тук имаме конкретни
конкретна цел да се опитаме да преговаряме и да променим мнението на тези две държави, като от една страна предоставиме достатъчно много аргументи и от друга страна чуем техните аргументи и се опитаме наистина да ги променим. Позицията на Румъния е много твърда позиция, но не бива да забравяме, че Румъния разполага с много международни, ще го нарека, инструменти за тази своя позиция. Ще ви спомена само някои да, дадем, от тях. Да, примери, за да примерно, Румъния има заместник генерален секретар на НАТО. Румъния има председател на Черноморското икономическо сътрудничество. Румъния има европейския прокурор Кьовеши. Някой би казал, няма връзка между тези неща. Всичко в международната политика има връзка. Тоест, Румъния през годините, благодарение на много умела и така целенасочена дипломация, благодарение на стратегия, която очевидно е следвала, е съумяла да спечели доверие в международната общност и да получи много ключови позиции. Тези позиции и представляват инструментариум, посредством който тя е в състояние да упражнява натиск. В тази връзка партньорство с Румъния, съгласувани действия с Румъния ще даде и на България шанса да бъде, да бъде заедно с Румъния част от пакета, който се надяваме, че ще се умее да постигне онова, което всички искаме в рамките на мандата на тази комисия. Чувам, че има така доста оптимистични прогнози до края на годината, дай Боже, но поне в рамките на тази Европейска комисия България да стане член на Шенген, заедно с Румъния. Позитивна настроеност сте по отношение смятам, на че това ще се случи. Да, смятам, че комисия. Това ще се случи. Смятам, че Европейския съюз има интерес България и Румъния да бъдат част от Шенген. Защото, вижте, ако те нямат интерес, много е трудно аргументите да бъдат чути. Но позицията и политиката и на дипломатите, и на политиците трябва да бъде в посока на това да се разчете и да се предаде адекватно начина, по който ние ще допринесем за сигурността и стабилността на Шенген. Благодаря ви, госпожо Нейнски, за този разговор и за това гостуване. Ще ви очакваме отново. И дано, наистина, пък защо не? На мен, признавам си, също ми звучи твърде оптимистично до края на годината, с оглед на всичко това, което минава през нас като журналисти, като информация, като поредица от така заявки, че България все още е корумпирана държава, има проблем с мигрантите. И като сложа последните 7 дни, сещам поне за два случая с мигранти случайно след инцидент за Ловени. Наистина не съм особено оптимистично настроена, но пък знам. Ами вижте, цялата, аз затова казвам, че външната политика продава вътрешната политика. Виждам как тече дебата и по отношение на реформите в службите. А реформите в службите не могат да се изчерпват с това да бъде сменени едни шефове с други шефове. Така както и в прокуратурата да бъде сменен един прокурор. Вероятно, визирате и президента да бъде отдръпнат от този процес. Ами, вижте, той е пакет. Не могат да бъде... Всичко това трябва да бъде... И аз съм убедена, че политиците знаят какво трябва да се направи. Въпрос е, защо не им достига достатъчно воля, за да го извършат. Отговор имате ли на този въпрос? Или... Ами аз имам, но ще го запазват следващото предаване. Бях сигурна. Благодаря ви, госпожо Нейнски. Ще ви питам обаче следващия път, като ни гостувате. Сега новините, уважаеми зрители.